Уважаеми слушатели, с искрено вълнение и радост казвам добре дошъл в студиото ни на обичания наш актьор Филип Трифонов, който в началото на месец май отпразнува своят 70 годишен юбилей, а само след броени дни ще бъде удостоен с приза Златно перо на Радио Класик FM за приноса си към българската култура. И така, здравейте и благодаря ви искрено, че приехте поканата ни. И аз ви благодаря, че научих от вас за приятната новина, че съм носител на наградата Златното перо, Радио Класик FM. Всъщност, много хора казват, че и днес на тази възраст сте запазили момчешкия си вид. На колко години се чувствате самият вие? Труден въпрос, на колко се чувствам. Щом мога да тичам, добре се чувствам. Вие сте роден и израснал в София на две преки от Народното събрание. Знам, че в младежките си години сте се занимавали и с бокс сериозно, дори сте стигнали до градски шампион за юноши. Как обаче решихте да се посветите на актьорската професия? Може би решаваща роля за това е оказал факта, че вашата майка Люба Абрашева е била актриса. Тя е един от съоснователите на младежкия театър. Откровенно казано, нямах добро мнение за актьорската професия, тъй като майка ми, като беше в младежкия театър, си спомням, играеше в една пиеса някакво момченце, на което му даваха по едно шоколадче на сцената и тя не го изяждаше, като се прибираше вкъщи ми го даваше и въобще всичко беше свързано хубаво с този театър. Познавах пожарникаря, нейните колеги. И докато я уволниха, станаха едни съкращения в театъра и уволниха, и тя трябваше да отиде в един пътуващ театър, после в провинцията, и така лека по лека любовта към живота на актьора изчезна. И така не съм си представял никога, че ще стана артист в театъра. Много обичах да ходя на филми. Не съм си помислил, че ще ставам киноартист, и съвсем случайно се получи по време на снимките в Демона на империята. Имаше един сериал за Васил Левски. Да, актьора Илия Добрев играеше ролята. Той играеше главната роля. Там бяха събрани всички най-добри български актьори. Аз бях асистент-оператор. Достигна до там, освен да нося акумулатора и да зареждам материала в касетите и да седя на фокуса на оператора, тъй като това беше една много отговорна задача. Ако сбъркаш фокуса, после нали, материала се промива 5 дни, като видят, че е развален, това са пари и така нататък, но мисля, че стигнах така до висините на тая професия, въпреки че не можах да издържа изпита за асистент-оператор в киноцентъра. Но това пък се оказа добро, защото после започнах да се готвя за Витис. Това с неведнъж съм го казвал, като гледах актьорите, това беше вече втора година, как се справят с ролите си, на къла си казвах и аз това мога да го направя. Но винаги съм мислил, че това е свързано с рецитация. И аз не знаех нито едно стихотворение, между другото. И една вечер Илия Добев, така на една голяма маса, седяха всички артисти, ме попита, бе, ти не си ли искал да ставаш артист? Така аз, без да се замисля, казах, това е било винаги най-голямото ми желание. От което той на другия ден тръгнахме да избираме, те бях с съпругата си Нина Стамова, да избираме материали, избрахме хубави материали, почнах да се готва. След като ме е чул на първия ден, си казал след години ме окави, какво го объркахме това момче на пяна глава, обаче аз упорит успях да се подготвя. Добре мина всичко и вече това е... ще загуби много време да обяснявам с подробности, но така съдбата ми помогна да попадна в класа на Апостол Карамитев, където мисля, че си изградих като добър професионалист. Вие обаче сте играли и като дете на театрална сцена в младежкия театър, ролята на Зайчето в спектакъла Зайков се Знайко, когато сте едва втори клас. Да, Зайков се Знайко. Имахме един учител, другаря Марко, в училище, който учихме по 4 часа, нали, първи клас. Той свиреше на флейта. Той беше нисичък, флейтата беше по-дълго от него, обаче не разпяваше по 20 минути всеки час и фактически имах чувство, че сме в някакво музикално училище. Мене ме слагаше на първи ред, като блеях нещо, така ме почукваше с флейтата по главата и общо взето нямаше много добро отношение, в смисъл, че съм така един съвестен ученик, но когато дойде класа и да ме гледа в Зайко се Знайко, той ме даде за пример. Стана дума, че вие сте един от малцината наши актьори, имали щастието да учат в единствения актьорски клас на големия Апостол Карамитев. Кои са най-важните съвети, напътствия и уроци, които усвоихте под негово ръководство за тези 4 години в Витис? Още в първи курс започна да ни говори, че актьора трябва да има позиция. След това тази позиция
се превърна в гражданска позиция и се говореше за някаква гражданска позиция, която аз така и не можах да разбера, но имам чувство, че това не се учи, това или го имаш, или го нямаш. И едва в трети курс, когато Стефан Стайчев дойде като асистент на Карамитев и той разказа един случай с една, имаше една директорка на един ленинградски театър, тук бяха идвали на Тастаногов театъра и като говорили с нея и той е попитал да задали същия въпрос, какво значи гражданска позиция, и тя му отговорила, ами да искаш да свалиш властта. Та чак в трети курс научи какво е това гражданска позиция. Вие сте учили заедно с Велко Кънев в един клас. Да. Той също е гостувал тук и ни е разказвал за вашия учител Апостол Карамитев. Всъщност, именно в студентските години започва и сериозния ви път в киното. Режисьорът Георги Дилогеров, който е известен като истински откривател на таланти, ви кани да изпълните главната роля още в дебютния му филм, новелата «Изпит» по разказа на Николай Хайтов от сборника «Диви разкази». Какви спомени пазите от този първи успешно проведен практически изпит в професията? Ами първо искам да кажа, че пак събраха се всички обстоятелства и винаги съм мислил, че и за хубаво и за лошо, като има да става, става. Тогава беше всичко за хубаво, в смисъл, че ние репетирахме така в много, некъде към 6 представления, 6 пиеси, нашия клас слезе долу игра пред публика, като всеки изпълняваше по две роли и в една пиеса на Брехт, аз много харесвах ролята, но Карамитев не ме слагаше в нея и аз си репетирах извън работно време с една колежка и бяхме много добри в тази пиеса и когато дойде Георги Дилгеров да гледа, Карамитев попитах какво ще излезеш. Аз като казах името на пиесата Шпиония, той много се учуди, но всички знаеха в класа. Там и много добре се представихме и мисля, че това наклони везните и Георги Дилгеров ме взе във филма. Това беше негов дебют на оператора Радослав Спасов, който сега се изявява като режисьор, на Жози, този художника, на скриптърката Еми. Всички бяхме за първи път и беше така голямо преживяване със своите минуси и плюсове. Но в крайна сметка филма получи награда в Локорно за дебют в Швейцария, което беше вече атестат за качество. Да, няколко ваши филма са получавали награди от Локарно и всъщност малко след изпитва и срещата ви с Людмил Кирков, режисьора, с когото са свързани едни от най-успешните ви роли в киното, в филмите «Момчето си отива», неговото продължение «Не си отивай» и разбира се «Оркестър без име». Людмил му казвах. В началото сигурно съм казал Другарио Кирков още в първия филм, но той веднага, след като започнахме снимките, веднага свали всички бариери, се чувствах го като много близък, едва ли не като родина, усещаш го как ти гледа интереса, гледа да направиш нещо, да се чувстваш добре пред камерата и обичаше да бъде и смешно, което е най-голямото негово качество. Вие сте известен като съавтор и произносител на едни от най-култовите реплики в българското кино. Със сигурност сред тях е една боза от 6 стотинки от филма «Момчето си отива». На вас лично коя е любимата ви реплика? Тази е така известна реплика, тъй като този филм е с най-голям така зрителски успех света, тъй като той е от филмите, които са фърлени на диск на времето и има филми, които никой не ги знае, които са много хубави. Но това е от тия филми, които се разпространяват и той мисля, че е най-добрия. Ама не само от тия, които се разпространяват, има най-голяма популярност сред хората и много хора знаят реплики от него. Като една от тези, случвало ми се някъде не ме познават какво е, като обясна, че съм снимал в този филм и те веднага ми казват репликата и ме питат за пощаджийката, какво прави и така нататък. През 70-80 години вие имате шанса да работите с много добрите български кинорежисьори. Споменахме Георги Дилгеров и Людмил Кирков. Към тях трябва да прибавим и Еди Захариев, Иван Андонов, Бинка Желязкова, Иван Терзиев, Ирина Акташева и Христо Писков. Кои от тях са оставили най-ценни следи в душата ви? Обикновено така, когато с някой журналист говоря, винаги се притеснявам, че няма да спомена името на Иван Терзиев, което е много несправедливо. Това е един много голям български режисьор, който е направил 4 филма, които остават в съкровищницата на българското кино, като почнем от «Мъже без работа», «Силна вода» и «Селцето». Това е сериала «Селцето». И «Селцето» беше след 77 година.
един великолепен филм, който излезе... Това е по сценарий на Константин Павлов. Да, но естествено основата е много хубава, но има примери, когато много хубави сценарии, много добри автори, като ги хване един режисьор, който не е на нивото на сценарист и нищо не става. И тук се получи едно много добро произведение, изпреварило времето си, бих казал. И ако този филм бяха го пуснали тогава по екраните и беше отишъл на фестивал, щеше да обере всички награди навън. Всъщност той излиза на малки екран близо 15 години след заснемането си. Еми излиза 90-та година, а режисьора беше в силата си, иначе колко годишен е бил, аз не искам да смятам, и от тогава не е снимал никакъв филм. Аз си спомням дори една реплика от ваш спектакъл по повод сериала Селцето, че докато при отлежалото вино неговите качества се запазват, то при отлежалото кино те изветряват. Това съм забравил, но така. Това беше свързано, тъй като Селцето го снимахме в едно село над Мелних и отиде, продукцията отиде точно в момента, когато виното втасваше. Хората бяха много петимни да разговарят с нас, много гостоприемни, защото там беше само един път в седмицата идваше рейс и ни даваха да пием едва ли не от бъчвите, но по-късно вече, като видяха с какъв потенциал тази продукция, започнаха и да ни го продава виното, което нямаше нищо лошо. Да? И от тогава вече сравнявам всичко с виното и аз започнах да произвеждам вино вкъщи. А как се концентрирате по време на снимки? Изработили ли сте си през годините собствен подход, който ви помага да се превъплатите възможно най-автентично, най-правдиво в дадения образ? Аз не знам какво е това превъплощение. Аз гледам да си моя човек, от мое име си гона някакви задачи, да речем, но дали добре ще се справи човек на екрана, това е работа на режисьора. Той създава една такава атмосфера. Ако не я създаде, не може да се съсредоточиш, не можеш нищо да направиш. И не ти ли удоволствие работата, той на екрана си проличава. А как успявате да убедите режисьорите да ви позволяват да придърпвате ролите към себе си, да напасвате сценария така, че ролите да ви бъдат така максимално близки? Знам, че често се е случвало това. Ами това от една година винаги се е случвало и когато режисьорът е интелигентен човек, нещата върват иначе по-трудно. Това е единствения начин човек да е правдив на екрана. Вашите герои трудно могат да бъдат наречени многословни, но като че ли Филип в Оркестър без име е един от най-мълчаливите ви персонажи. Защо се стигна до това решение заедно с Людмил Кирков? Людмил много искаше да участва във филма и изглежда тая роля още не беше донапасана, докато на всички други така беше много атрактивни роли. Моето не беше добро и аз го помолих да остави само тая с лай за миналия, другото ако може да също го изхвърлим. Да. И той каза добре и така се стигна до тази мълчалива роля. А как си обяснявате тази харизма, която продължава да витае около Оркестър без име? Лично аз познавам хора, които знаят почти целият текст на изуст, целият текст на филма. Той продължава да бъде любим вече на няколко поколения зрители. Първо сценария е много добър на Станислав Стратиев, после артистите, които избрат, те също бяха големи попадения и те много пишеха, и режисьора, който също обича да поправя по време на снимки в хубава посока диалога и се получи. И всичките филми на този режисьор, и Матриархат, и Селене с колело, и Момчето си отива, не си отива, и това, като ги гледат сега хората 30-40 години по-късно, могат да разберат в какво време сме живели. Това са авторство между него и Георги Мишев се отказа много ползотворно, докато има други филми, които като гледаш нещо разкрасено, нещо ненаправено такова, не може да схванеш истината. Нека сега да се пренесем от киното към театъра. След промените през 90-те години, заедно с вашия колега и наш добър приятел Николай Гундеров, създавате естествения театър Трифонов Гундеров. Какви спомени пазите от времето на ресторант Градина Разминавка, на Жълтата крава и Отвъд алеята за шкафа и другите култови места, където сте играли ваши представления, забавлявайки зрителите по време на вечеря? Естественият театър така се роди в естествена среда, нали, в ресторанта Градина Разминавка в Пловдив, но той продължи там и в Петното, едно заведение, после в Конюшните на Царя, след това в Пловдив на много места и в София също така,
най-вече в ресторант Жълта крава и ресторант от баталията Шкафа, който вече не съществува, и сега продължаваме фактически, след като Николай Гундеров, нали, замина да учи в Чехията, завърши да работи там и по-трудно се връщаше 10 години, сега се прибра отново и сега сме на сцената на Славянска беседа, читалището, камерна сцена Сълза и смях. Добре отоплената зала на читалище Славянска беседа, малката сцена на Сълза и смях. Да. Всъщност, аудиенция ли беше първото представление, с което стартирахте естествения театър? Ами, аудиенция беше първата сцена, когато се разбрахме с Николай. Аз бях харесал тая пиеса. Аудиенция много ми допадна и търсих някой друг да я правя, с който да се разбираме, и го гледах него в университета. Правеха някаква... Имаше един театрален състав на тяхната славянска филология с един Величко. Имаше много интелигентен човек. Правеха някакъв театър, който така ме впечатли, че отих да говоря с Николай, да го питам би ли се съгласил да дойде. И той се съгласи и така почнахме с него. В Пловдив, фактически за пръв път почнахме, като че ли в... тук, не в чешкия център ли го играхме, или в Пловдив, вече не помня. Там в аудиенция също има една култова ваша реплика. Аз мръсниците ги познавам от разстояние. Вие играете пивовар, шеф на един пивоварен завод. Доколкото знам, самия Вацлав Хавел през 70-те години е бил принуден да работи в пивоварен завод като търкаляч на бурета. Той там е, той е бил изселен известно време, въдворен, както се казва, той отправя от, нали, в Северна Чехия и е работил. Само там са го взели на работа и именно престоя му в пивоварната е повод да напише тая пиеса, която той е написал много лесно, много бързо, а тя има голям успех. Изведнъж на Запад почват да я четат по радио, да я поставят. Той самия се чуди, после знам откъде е, па тая пиеса па толкова лесно стана. Да, съм писал други пиеси, защо тази? А явно, че преживяно е било и лесно го е написал. Какво количество бира ви се налага да изпивате по време на едно представление, на аудиенция? Стрема се да изпия колкото може повече, за тази цел гледам да не пия цял ден течности, ям солена риба, солено сирене. Както Валю Ганев в контрапасът, и той там изпива доста бира. Да. Всъщност, вие сте създател на жанра стендъп комеди в българския театър, или първостояща комедия, както се наричаше едно от представленията ви. Кога всъщност разбрахте, че имате таланта да пишете диалози и да създавате свои авторски спектакли? Знаех отдавна, че мога да пиша, но моето писане не се вързваше. Като не си писател, като не си обявен за писател, не си член на Съюза на писателите, не можеш да мислиш, че нещо ще напишеш, което да се издаде, но по време на киното с режисьорите, с които се разбирах, вече почнах да пописвам във време на това. Това после, като се покажеше на екрана, имаше реакция добра. Това ми даде самочувствие. Плюс това, няма да забравя един филм, който снимахме. Тогава беше много неприятна работата с режисьор, аз главна роля изпълнявах. Той искаше да ме изгони на къла си. Викам, не може да ме изгони, защото ама лоши такива отношения. И започнах да описвам всичко, какво ми се е случило през деня, и вечер да го чета на моите приятели от операторите, и те се заливаха от смях. И този филм го описах извън тези взаимоотношения. Всяка вечер четех, те се смееха. На другия ден по време на снимки ми беше леко, защото само чаках да направя някоя щуротия, за да запиша, ако нещо пропусна. Те ми намигаха и казаха, да не забравиш това, ви, спокойно. И така мина, и филма, между другото, стана добър покрай това нещо. Много хубава атмосфера беше. Стана добър и получи награда Мисла в Локорно. Лично на мен един от любимите ми ваши спектакли е Запад на Германия, Отечество мое, откъдето пък се роди репликата, че Отечеството е там, където ти плащат повече. В него разказвате истории от времето, когато в началото на 90-те години сте работили като гастарбайтер в Германия. Както сами ви казвате, там са специализирали театрално преместване на мебели, товаро-транспортна дейност в Нюрнберг. С какви чувства се връщате сега към този период? Не трябва да крия, с много хубави чувства. Аз отидах там по един повод, но останах. Нали, беха лоши времена там и почнах да издържам семейството си. Оттам почнах, намирах работа и съм много доволен от пребиваването ми, тъй като знаех три думи немски. Отиваш в една непозната страна и почваш да работиш и почваш да ти плащат според труда това, което очакваш, ти го плащат. Беше ми много интересно и приятно. Като пацифист или като атлантик се определяте самият вие?
Аз се определям като пацифист. В смисъл, че пацифистите, те се борят за мир. Но за разлика от атлантиците, които използват войната като последно средство за изглаждане на конфликти, пацифистите използват войната предварително, преди да се появи конфликт, за да няма конфликти. Да, това е една закачка от този спектакъл. Лично аз винаги у мен буди смях споменът за една друга ваша история, как сте се правили на глухонян поляк заедно с един ваш приятел в Германия. Това е част от представлението, сега нямаме време да го... Да. Има много истории. Една от историите, наистина 2-3 пъти виждах българи, седяхме там на една пияца, чакаш някой да дойде да наеме на работа и те наема на работа и тръгвай си радостен, защото ще работиш, ще вземеш, после ще ти изплатят. И веднъж ме не е, гледам, че се едно е Велко Кънев. То така прилика. Ние с Велко бяхме много близки приятели в това. Невероятна прилика. Един друг път, един друг колега видях. Трима колеги съм така виждал. Другия не беше колега. Не. Трябва да отида до тях, да седна на един метър, за да разбера, че е друг двойници. И там имах един приятел, Коко Македонски. Той ми обясняваше, че всеки е бил в Германия двойник, защото три пъти сме били съюзници с тях. Важно е да кажем, че във вашите спектакли са разрешени разговорите по мобилни телефони. Ами мисля да ги изненадаме хората, като дойдат, да не издаваме тия екстри предварително. И също така, вие сте създатели на така наречения мълчалив поклон, тъй като изтегляте антракта в края на представлението. Да, да. Имаме много находки в естествения театър, но те просто трябва да се класифицират, така се извадат. Но и това ще стане един ден, предполагам. Вие сякаш умеете да откривате смешното дори там, където изобщо не сме подозирали, че то съществува. А в този смисъл помага ли ви хумора, така и може да ни помогне на всички нас да се преборим с кахърното мислене, с кахърния светоглед, който сякаш властва все повече около нас? Нещо, с което знам, че много трудно се примирявате и в изкуството, и в живота. Вие правите много голям комплимент, тъй като ме слагате в хората, които трябва да се занимават с изкуство. Тъй като няма ли хумор в едно нещо, аз не го смятам за изкуство. Това е като нещо, което, да ви кажа, не е като ядене без подправка ли, или не мога да го точно да го прилича, но по хумора се познават хората на изкуството. Има ли хумор? Това са хора на изкуството. Нямат ли чувство за хумор да се занимават с нещо друго, ама не и с преподаване, разбира се, да. Защото и това е страшно. Преди време бяхте споделили, че е имало период, когато сте желаели да работите като театрален режисьор или да управлявате театрална зала от 100 седящи места. Съжалявате ли по някакъв начин, че така не сте успели да осъществите тези мечти? Е, това е минало. Мина. След това идват други желания, които са в моите ръце. Другото сега да си режисьор, трябва да е кой да те покани, да ти даде, особено преди топа и трябва да си трудно. След това зала също, кой ще ти даде да ръководиш. Ставаше дума за някакво кино, кинотеатър, но сега пък имам други неща, които не зависят от никого и съм много щастлив, че мога да ги правя. Има ли нещо друго, за което съжалявате, че не сте успели да постигнете? Наистина не съм мислил по такива. Ще почне да звучи много кахърно това. Щом сме здрави, всичко е наред. Само трябва да се гледа напред. Ето и. А мислили ли сте си понякога, че с вашия талант, ако бяхте роден не в България, а някъде другаде, сега сигурно щяхте да бъдете световна знаменитост от ранга на холивудските актьори? За момент не съм си го помислил това. Ако се бях родил другаде, щях друго да правя. Тук просто по пътния вятър. Аз, между другото, като още от малък, сега съм роден 47-ма година, значи мога да ви кажа, че още от 55-та година съм си мислил, че никога няма да живее в Народна република България. Имах по-голяма сестра, тя имаше около нея хора си. Така имах усещането, че тази държава си е за едни хора направена. Но после па ми тръгна в киното и не съжалявам и всичко се подреди. Никой не знае. Аз понеже имам много приятели, които на времето успяха да избягат, някои ги хванаха, даже има и се лежали в затвора за това. То си беше, нали, до Петрич не можеш да отидеш без открит лист. И винаги съм се интересувал и съм радвал, защото това е нещо все едно да избягаш от затвора, но така или мои близки отидоха и там се случиха големи нещасти. Така че много се мъчиха докато избягат и много беше трудно.
Така че човек не знае. Има си отгоре някой, който казва къде е що. Преди няколко години се кандидатирахте за поста директор на Народния театър. Какво се случи тогава? Защо конкурсът не успя да бъде проведен, в крайна сметка? Откровено казвам, аз като видях кои са в комисията, трябва да кажа, много съжалявам, че седнах да разговарям с тях и въобще да им отговарям на някакви въпроси, тъй като това беше предварително решено, че нищо няма да стане. Просто трябваше да кажа, че не съм на тяхното ниво и да си тръгна. Но така. И това мина. Той като това на времето работих като сервитьор на морето, имаше един по-голям, аз бех ученик тогава, той беше келнер стар такъв и пише някакви, пише две порции кебап, 13.40. Колко? Защото нали високо. Той вика, 13.40, ако мине. Те колко? Не минава. 8.20. Така те и тук. Минава, не минава. Всъщност, какво трябва да се промени според вас в българския театър? Защо, например, вашият колега Николай Гундеров поставя много по-успешно свои спектакли в Чехия, отколкото тук в България? Ми виж, да се промени нещо в български театър, аз не мога да кажа. Аз мога да кажа, ако съм директор на някакъв театър, да го променя и да покажа какво, що да приказваме. Така. Не. Фактите са следните. Николай Гунев или негов колега написаха една пиеса, примерно, преди 5 години. Пиеста Хористи, да. Хористи, която спечели награда, спечели награда в Шумен, да. Но тя спечели награда и в Пилзен и се играе в Пилзен на техен конкурс, печели той национална награда. 5 години си играе там. Да се надяваме, че и тук ще бъде поставена скоро. Да, но да бъде поставена, ама те от кога я предлагат, пък никой не иска да постави. Нещо не има удобна тази пиеса, тя говори за неговото детство по времето на социализма. Абе, един мой приятел поет казва, без лустрация няма демокрация. Все пак радващо е, че Николай Гундеров сега е номиниран за наградите Аскер за една друга негова пиеса, Пробен срок, която също спечели конкурс и се играе в театър 199. Надявам се все повече негови текстове и негови спектакли да можем да гледаме тук в България. Нека да кажем сега няколко думи за така наречената немска постановка, а една ваша киноновела, която преди седмица имаше премиера, 30 години по-късно. Това е, както вие обявихте, единственият независим филм, сниман с държавна снимачна техника по времето на социализма. Как се роди идеята да го заснемете тогава? С връзки стана всичко, тъй като един мой приятел, който беше завършил в ГДР режисура и работеше тук дълго време като режисьор документален и се спретерихме така на база на кино. Изведнъж се оказа, че го назначиха на директор на една ведомствена студия, а тогава имаше няколко студии ведомствени, освен киноцентъра със снимачна техника и той ми даде да заснема един филм, съм му разказал някакъв преди време, да заснема този филм, много интересен му се този сън, като оператора, те да изпишат техниката и екипа там от студията. Всъщност това е ваш сън, който вие... Не, не, аз го бях забрал съня и започнах наново да пиша. И събрах приятели, днеска пиша едно, утре друго и така го заснехме за 10 дена филма. После обаче оператора учеше задочно и те беха пуснали техниката като повод той да заснеме нещо да се представи, да се дипломира. И остана материала, не можахме да го монтираме тогава, не можеше в студията да го монтираме, а навънка беше скъпо, още тогава нямаше такива техники и престоя дълго време, години престоя и сега го монтирахме преди, няма 6 месеца. Което беше останало от материала, той го беше прехвърлил на цифров носител, слава Богу, и с останалото успяхме да го монтираме и хубавото е това, че разказва за времето преди 30 години, но ние сега го снимаме 30 години по-късно. Втора серия, продължение, ако може така се каже. Ваше основно верою в изкуството е да поднасяте на зрителите сериозни послания, търсейки и извеждайки абсурда в тях. И тук също не изневерявате на традицията. Така виждаме една доста абсурдна история в немска постановка. Интересно в немска постановка, тя е абсурдна, но седи така здраво стъпила на земята. Но аз съм много доволен от прожекцията, защото никога това не съм го гледал с публика и това е преди 30 години правено и публиката много се радваше. Вие присъствахте и видяхте, че... Да, прожекцията дори... беше в City Mark Art Center. Доколкото разбирам, има вероятност да се излучи отново. Много добре мина, от всякъде отзивите са много добри, защото след това ние завършихме героите от филма, както Латерна Макига, слезахме на сцената и продължихме в продължението с песента Конски вагон, с новите участници и с старите във филма. Това се прие добре от публиката, да. И... Да кажем, че там се партнирате с
Катето Евро с Калин Арсов, която играете в оркестър Безимет. Да, Калин Арсов, Вичо Балабанов. Да, Вичо е вече от новото. Да. Матей Стоянов. Матей Стоянов, да. И накрая, какво ви предстои сега от тук нататък? Знам, че се очаква да излезе един филм на боксова тема, в който участвате. Един филм Моторът на Валентин Гошев. За този на боксовата тема не мога да кажа какво ще стане, но този Мотора, лятото го снехме и така с голямо удоволствие. Това с голямо удоволствие се снимах в този филм и се получи нещо. Според мен ще стане много добър филм. А за този на боксовата тема не знам там какво ще стане, тъй като там са двама режисьори и те са две новели. Какво ще изрежат, какво ще остават там вече. Вие там играете боксьор? Не, играя приятел, нещо като менеджер в тази история.